И сега, главният матч на вечерта, матчът за който хилядите са тук в залата и милионите гледат по света. Той е матчът за титлата в тежка категория на ЖК Борово. Представям ви шампионът от 25 години, познатият в Световната федерация по кетч като Рик Светкавицата, а в ЖК Борово като Жоро Слона. Той тежи като малък слон. Има ръст на голям. Той е шампион от 25 години, но това е първият му матч. Той е Жоро Слона! И неговият опонент с тегло и ръст, колкото бури мечката, идващ от Балкана. В първият си матч той ще се бие за световната титла. Той е Тошо Войвода! Тук сме от коментаторската будка, аз, JBL Венци и моят сляп колега, държа да отбележа, че той е сляп и не вижда нищо, картицата Георги Янев. Здравей, Георги! JBL? Тук съм, Георги, до теб съм. Мога ли само да... Да, ти си JBL. Да, моята брада не е на съдията, въпреки че малко си приличаме с този съдия, той сигурно ми е изкопирал ДНК-то. Какво ти е мнението за него? Все пак 25 години. Мразя го. Значи, погледни го. Той не прави нищо в този матч. Той вместо се намеси да направи някой суплекс сам, нищо не прави. Ето, какво ще направи? Страхотно поваляне. Страхотно поваляне от Слона. Кой кого? Слона, другия. Слона удря, разбира се, страхотни удари. Удари в главата от Слона. Слона, съдия. Какво прави този съдия, бе? Абе, не ме карай да дойда там да ти ударя един ме съдия. Прекъса страхотните удари в главата на Тошо Войвода. Тошо Войвода поваля един саблен удар. И втори саблен удар. Дали ще успее да направи тримата приятели на испански. Амигос. Не съм сигурен. Пробва се за третия. О, не! Слона мина под ръката му и прави тръшване на Слона. Страхотно тръшване на Слона от Жоро Слона. Опит за туш. Едно. Разбира се, Жоро Слона никога не си печелил с хватка. Защо се пробваш даже? Никога не си играл матч. Никога не си печелил с тази хватка. Ти защо се пробваш? Разбира се, че се придигне на едно. И Слона се хвърли. Обаче Войводата го хвана. Това са 4 тона. Това са цели 4 тона. Дами и господа, Войводата, не съм сигурен как Войводата успява. О, не. Това е суплекс. Какъв суплекс? Цялата сграда се тресе. Поред мен ринга се щупи от този суплекс. Две. Разбира се. Кой печели мачовете си с суплекс? За смет 70-те години тук. Ооо! Какъв беше този вик? Този вик беше на съдията, който е пълна женичка. Слона с суплекс от своя страна. Задържа го. Той е страхотен. О, Кот д'Ивуар, предполагам. Кот д'Ивуар, наистина. Това беше страхотен Кот д'Ивуар. Казва честно, че Сезаро е най-силният човек, килограм за килограм в федерацията. Но мисля, че Слона току-що показа, че всички са в грешка. Но на 4 тона няма по-силен от Слона. Както казваме всички. Страхотно картица. Това ще влезе в историята като най-хубавия коментар на този матч някога. О, летяща глава от Войводата. Това беше куршум в челото на Христо Ботев от Войводата. Той се приготвя за... О, не! Това ще бъде баташкото клане. И... Баташкото клане! Баташкото клане! Това Нищо не виждам. Знам! Не никога да трябва и в носа. Баташкото клане! Слона се повдигна от баташкото клане. Дами и господа, не съм виждал такова нещо. Никой не се е повдигал от баташкото клане. Нищо не виждам. В момента какво се случва в момента, Венци? И ДДТ, какво прави? Войводата предприе голяма офанзива. Той направи втора хватка. А това ще бъде
Не ми кажа, че е Кот Дивуар. Това ще бъде Коп Дивуар! О, не! Цъмбурване Коп Дивуар! Прави го! Той го направи! Той го направи! Няма как да се повдигне от това слона. Никой не се е повдигал от Коп Дивуар в 0 мачове, в които той го направи. Но, 2! И слона се повдигна! Слона се повдигна! Не мога да повярвам. Видя ли това сляп картица? Това беше страхотно. О-о! Какво прави войводата? Войводата се готви! Войводата се готвеше за страхотен захват. Чувам чупене на ребра в момента. Точно това се случва с колега картицата. Това бяха зверски удари с коляно, май. Страхотни са. Тези копита от слона. Слона се качва на въжетата. Какво ще направи? О, не. Слона е на въжетата. Стой на страна. Слона е на въжетата. Той се прекърсва. Слона явно е религиозен. И какъв хубот от третото въже. Направо. И две. О, не! Не! Тошо войвода се изправя на 2 за пореден път. Не мога да повярвам какъв матч, дами и господа. Никога не сме виждали такова нещо. Моци застана на вратата и спасява дуспа след дуспа. Никога в историята на футбола е нямало такова нещо, дами и господа. И... О, това беше финишъра! Финишъра на слона! Как се казва той? Слонски тръс. Слонски тръс от Жоро Слона. 1, 2, това е... Не е краят! Не е краят! Не мога да повярвам. Моци! Слона, да. 25 години сме гледали мачовете на Слона, въпреки че това е първият му. 25 години той е побеждал всеки негов опонент с слонския тръс. Това е... О, не! Това мисля, че това беше слонската уста от слона. Точно войвода се измъкна от нея, за жалост. Тъпият точно войвода. Той не заслужава в първия си мач да спечели титлата, разбира се. Всички го знаем, всички мразят. Точно войвода. Настъпването от слона. Слон се готви за настъпването от слона. Дали ще успее да го направи? Успя! Това размаза лицето на войводата. Няма да могат да познаят войводата по зъбите му със сигурност, защото няма да ги има след тази хватка. Та, какво ще ни разкажеш за историята на този матч? Картица? 2. Страхотна история. Не мога да повярвам, че Жоро Слона след 25 години все още може да ти чуди. Жоро Слона взе титлата си до нас. Ние се намираме съвсем до титлата. Съдията! Тъпия съдия, разбира се, тъпия съдия прецака хубавия матч. И ето, разбира се, че Тошо войвода ще вземе надмощие като съдията. Това на не е 2 на 1 матч с патерица. То съдия направо подкупен. Съдията педе... И качва... О не! Слона се качва на въжетата за пореден път. Той се качва на третото камина въже. За пореден път. И... Дали ще успее пак да скочи? Кажи ми дали скача. Не скачва в момента. Точно го хвърли! Точно го хвърли от третото въже. Това трябва да е крат. Чух звук от чупен гръбнак. Да, беше отвратително. Горкия. О, не! Опесването на Васил Левски! О, това е ужасно! Опесването на Васил Левски! И слона се предаде, дами и господа! Имаме нов шампион! От 25 години за първ път имаме нов шампион! Може да повярваш това, картица! Слона се предаде след 25 години! Но какво прави той сега? Взема си титлата, изглежда побеснял. Виждаш го? О, не! Той удари войводата точно в главата. Войводата става голяма глава, няма как да му се е разминало това. Съдята няма ли да се намеси, бе? Съдята в момента се кара с слона, както виждат всички, освен моят колега, защото той е сляп, трябва да ви напомня. Съдята и слона, разбира се, слона падна на колене и почна да се моли. О, това е кръв! На децата, които го гледат това на 13 години, няма харесат тази кръв със сигурност. Това е Как е лицето на Тодор?
Лицето на Тодор е обезобразено в момента. Никога не съм виждал някой, който да изглежда така. Той изглежда като терминатор, когато кожата му се разтопи и остана метален скелет отдолу. Това беше всичко от нас. Края на една епоха. Края на една епоха. Много хора казаха, че когато Гробаря загуби на WrestleMania, те са плакали. Но никога не съм виждал нещо по-трагично в живота си и сигурен съм, че и ти. Това беше всичко от нас, дами и господа. Лека вечер!